От днес отворена за движение ще е отсечката между моста Чавдар и улица Кракра. Целият ремонт на Дондуков ще приключи до края на октомври. При дейностите ще бъдат подменени инфраструктурата и трамвайните релси, ще се пренаредят паветата и ще се направи велоалея от страна на операта. Има вероятност до края на годината в столицата да се движи и нощен градски транспорт. В момента от Центъра за градска мобилност подготвят социологическо проучване, което да провери нагласите на столичани.